Миналия епизод обещахме на принца Рин да му помогнем да намери и да спаси сестра си, но ни свърши водата и се приземихме в един водопад, където се запознахме с Уоли Уотсън, който тръгна да ни води при магьосника на Грундо. Но по пътя срещнахме грънджите, които настояха да останем за обяд, а специалната гумбо супа на грънджите имаше странен ефект върху принца Рин и той започна да се бие с Уоли. Тогава и двамата паднаха от скалата. Останете с нас за поредния епизод от нашето вълнуващо приключение. Крепостта на магьосника. Сигурен ли си, че е тук? Да, това е мястото, където ще намерим магьосника на Грундо. Ами тогава да вървим. Нямам търпение да се срещна с вашия магьосник. О, той ще ви хареса. Чувал съм, че е много дружелюбен. Кой е там? Прав си, Уоли. Звучи много дружелюбно. Моля ви, сър, трябва да ми помогнете да намеря сестра си, принцесата. Принцеса ли каза? Точно така, бедната отвлечена принцеса. Бедна принцеса ли? Забравете! Не ни разбирайте буквално. Тя е богата, но страдаща принцеса. Добре. Това поставя нещата в различна светлина. Сами разбирате, че времето ми е много ценно. Аз съм един твърде заед магьосник. Аз имам желание да си платя. Тогава и аз имам желание да помогна. Ангели небесни, какво е това? Но това е нашия добър приятел Уоли. Какво е това? Каква е това? Ами не съм сигурен, все пак е наш приятел. Не може да влезе. Защо? Ще направи всичките ми мебели в косми. Добре. Съжалявам, Уоли. Иска да почакаш отвън. Добре. И без това не исках да влизам. Вижте, пуканки. Веднага се връщам. Чувствайте се свободни да си. Wizard calling Louis. Wizard calling Louis. Do you read me? What's up, Wiz? We have visitors. Или върни се незабавно в крепостта край. Веднага тръгвам. Начало. Никакво начало, глупако. Край. Разбрали ме, край. Гледай, какъв магьосник. Так му бяхме започнали да си прекарваме много добре. О, небеса! Добре, шефе, какви са тези посетители? Луи, трябва бързо да ни помогнеш. Имаме ли снимки на някаква изгубена принцеса? Принцеса ли? Звучи ви познато. Как изглежда тя? Надявам се, че не прилича на брат Сьонзи с войнишката униформа. Хей, да, аз познавам тези момчета. Те са същите, които заснех в затвора на мъдбобите. Остави това. Кажи нещо за принцесата. Добре, добре. Ето, има много филми за нея и готангите. Точно се чудех какво прави при тях. Добре, служи филма в машината, докато аз се погрижа за нашите гости. Господа, извинете за закъснението. Можем да започнем веднага, щом се разположите около кръглата маса. За какво са всички тези букви? Ще видите, когато му дойде времето. Моля ви, сър, може ли да побързате? Всяка минута е ценна. Имайте търпение, ваше височество. Духовите не могат да бързат. Духове ли? Да не би да има предвид духове и призраци. Не се страхувай, гради. Просто гледай. Добре, ще гледам. Но ще си държа очите затворени, докато го правя. Ще трябва да пазите пълна тишина. Всички трябва да се концентрират, за да можем да привлечем мистичните сили на комуникацията. Казах да се концентрирате. Мисля, че осъществяваме контакт. Велики дух, кажи ни, къде е затворена принцеса Рузия? Чуйте, сякаш чувам дайре. Може би е избягала в някой цигански табор.
А сега сякаш чувам барабан. А, значи избягала от циганите и отишла в армията. Тишина! На път съм да получа послание от мистичния вестоносец. Бързо, какво казва? Не знам. Разговорът е за моя сметка. Благодаря. Сега, мистични вестоносец, можеш да говориш. Къде е затворена принцесата? Ей, вижте! Стрелката се движи. И започна да изписва дума. Гутангли? Разбира се. Вече виждам всичко съвсем ясно. Твоята сестра е затворена от летящите гутанги. Летящи гутанги? Да не са въздушни акробати? Сестра ми се страхува от височината. Високо в опасните планини древният неоткриваем град осигурява защита на гутангите. Опасни планини? Неоткриваемият град? Това не е ли мястото, където трябва да е скрито съкровището? Тихо! Съкровище ни каза. Кой? Аз ли? Не. Моля ви, магьоснико, трябва да ми кажете още подробности. А ти трябва да ми дадеш още пари. Нека да видим какво ще ни разкрие магическото око. Какво всъщност е магическото око? Гледай и ще видиш. Добре, добре. Високо в опасните планини, земята забравена от времето, лежи древен и добре охраняван неоткриваемият град. От тази планинска крепост злите гутанги денонощно бдят, заедно със своите многобройни оръжия и подобни на прилепи летателни апарати, готови да полетят във всеки един момент. Те стоят там, готови да отбият атаките. Ето я, сестра ми, принцеса Арузия. Моля те, принце, почакай, ще развалиш видението. И така, докато слънцето бавно залязва над неоткриваемия град, ние ще трябва да кажем с Богом на онези зли малки същества, гутангите. Сестра ми се намира в смъртна опасност. Трябва да я спасим. Определено. Нека да съставим план и да тръгнем моментално. Бързо, магьоснико, как да стигнем до неоткриваемия град? Какво стана с пуканките? Ето, вземи и последното ми злато. Само ми кажи. Добре. Той е на северо-исток от посоката, в която лети Гарван. Сега може би ще изтъргуваме въздушния си кораб срещу някой Гарван. Уоли, пожелай ни късмет, потегляме към неоткриваемия град. Бъдете предпазливи, приятели. Чувал съм, че тези гутанги били твърде силни противници. Не се тревожи. В ръкавите си сме скрили някои тайни номера. Я кажи пак, истина ли? Хайде, да вдигаме гълъбите. Запалете пеща. Пълен напред. Довиждане, приятели! Довиждане, Уоли! И гледайте да спасите принцесата! Катери се, Елби! Катери се! Опитвам се, Твик, но как да го направя, като задницата ми тежи? Задницата ти тежи по природа и това е защото мозъкът ти е там. Туис, на това му се вика удар под пояса. Не Туис, а Туик! Толкова лесно нещо, но ти пак не можеш да го направиш както трябва. Би, не можеш ли да гледаш къде падаш? Направи го и бях сигурен, че ще падна върху главата ти. С това темпо никога няма да стигнем до опасните планини. Дори мога да се обзаложа, че Съвечко и неговите приятелчета са там. Аз не мисля така, Туик. Така ли мислиш, недоразумение на природата? Не, просто се опитвах да ти... Ще престанеш ли да ме прекъсваш, докато аз се опитвам да се самосъжалявам? Добре. Ако искаш да видиш въздушния кораб, той е точно под носа ни. Въздушния кораб? Този въздушен кораб. Това е Сръчко и неговия екипаж. Това означава, че още не са стигнали до неоткриваемия град. Приземяват се.
Чудя се защо. За да се снабдят с гориво, разбира се. Чака ги голяма изненада. Защо казваш това, Туирк? Защото това, което ще вземат, сме аз и ти. Сръчко, благодаря ти, че донесе всичките дърва. Ще ми трябват за задушените корени, които готвя. Те не са за това, гради. Те са за горивото за въздушния ми кораб. Трябва ни много гореш въздух, за да не издигне чак до върха на опасните планини. Мечо, какво правите двамата с принц Арин? Готвим малка изненада на готангите, просто в случай, че загазим. Твърдо се надявам, че няма. Затова е най-добре да сме подготвени. Което ми напомня... Какво става с задушените ти корени, гръби? Всичко е наред, Меджо. А радвам се да чуя, че вече си започнал да ги харесваш. По едно време мислех, че не ти се нравят. На мен? Защо? Определено ги харесвам. Много добре, защото има достатъчно да нахраним цяла армия. Гръби, мисля, че си прав. Къде е това проклето нещо? Знам, че е някъде тук. Какво търсиш, Туис? Маскировка. Е, не е чудно, че не можеш да намериш. Тук няма маркировка. Не маркировка, глупак такъв. Маскировка. Искам да се маскирам като нещо, в което няма да ме познаят. Така ли? Да не би там да има някой хубав костюм. Нещо още по-добро. Ето, намерих онова, което ми трябваше. Тези жалки увехтели дрипи. Как смееш да ми се подиграваш? Това за мен има голяма сантиментална стойност. Моята мила и скъпа баба ми го продаде на смъртния си одър. О, съжалявам. Не знаех. Елби, тази маскировка ще ни осигури безплатно пътуване до върха на опасните планини. Така ли? И как? Гледай! Моля ви, сър, бихте ли помогнали на бедната възрастна дама с малко дребни пари? Аз бих добавил, защото моя шеф Туик не ми е плащал от миналогодишния ден на мрамора в Грундо. Идиот такъв! Аз съм Туик! Искам да кажа Туик! Ей, ама ти си страхотно изпълнение. Ако имах ръце, щях да ти ръкопляскам. По-късно ще имаме време за бис. А междувременно скачай тук. Защо? Защото аз ти заповядвам, нещастен глупако. Добре. А сега както ми обясни. Така е по-добре. Господа, пригответе се за излитане. Когато кажеш, Сръчко. Пален напред, принцарин. Тъй вярно, Сръчко. Почакайте, сър, почакайте. Може ли да помогнете на малката възрастна дама, която е болна? Каква възрастна дама? Не знаех, че си доволна. Не доволна, а болна, глупако, болна. Почакай малко, Сръчко, тук има една малка възрастна дама. Така да бъде. Любезни ми господине, може би имате място за още един пътник до опасните планини? Съмнявам се, че бихте искали да ни придружите. Ние сме тръгнали на изключително опасна мисия. Точно така. Много секретна и много опасна. Нека да ви обясня подробностите. Те нямат значение, гръби. Арин е прав, мадам. Пътуването може да се окаже твърде опасно за крехка личност като вас. Но аз непременно трябва да видя внучката си, бедното дете е болно. Обещах да му занеса кошница със сладки. В такъв случай, добре дошла на борда, мадам. Качвайте се. Благодаря ви, благодаря ви. Сръчко, ти определено знаеш как да зарадваш една малка възрастна дама. Ето го, неоткриваемият град. Въпреки всичко, не беше толкова труден за откриване. Не, не беше. Само си помислете, някъде там долу е затворена сестра ми. Не се тревожи, принц Арин, ние ще ти помогнем да я откриеш и да я спасиш. Благодаря ви, че се оказахте толкова верни и отзивчиви. Екипажът да се приготви за приземяване на въздушния кораб. Довиждане, господа! Благодаря ви за всичко! Удоволствието беше наше, мадам. Госпожо, почакайте! Забравихте си кошницата със сладките. Да ме вземат мътните, наистина! Какво?
малка внучка е просто луда по жабешки бутчета. Довиждане, госпожо. В тази малка възрастна дама имаше нещо странно. Прав си, Мечо, но сега трябва да се опитаме да намерим сестра ми. Раз, два. Подом, марш. Ние сме точно зад вас, принцарин. Това е същата сграда, която видях във вълшебното око на магьосника. Принце, как можете да бъдете сигурен, че сте на прав път? Не мога. Просто следвам инстинкта си. А той ми се оказва верен. Това е тя. Това е сестра ми. Арузия. Вярно. Съвсем определено мога да доловя семейната прилика. Наистина ли? Разбира се, когато те видяхме за пръв път, ти също беше в затворническа килия. Как ще ги надхитрим? Ето така. Вие, пазачите, освобождавам и двама ви от задълженията ви. И как ще го направиш, като си само един? Ето така. Той е прав. Вече го виждам твоят. Арузия, всичко е наред. Вече можеш да излезеш. Този глас звучи ми толкова познато. Би трябвало, защото го слушаш още от люлката. Арин, ти ме намери. Да, с помощта на моите верни приятели. Ваше височество, здравейте. Аз съм Нютън Гимик. Аз съм Мечо Ръкспин. Аз съм Гръби. Радвам се да се запозная с всички ви и благодаря, че ми помогнахте да се спаси от това ужасно място. Удоволствието беше изцяло наше, принцесо, а сега трябва да се маскираме на гутанги. Заповядайте, принцесо, ще можем да ви измъкнем само ако си сложите това. На какво ужасно същество ще трябва да заприличам? Следващата ни история, мисията за спасяване на принцеса Арузия ще ни отведе до отдавна изгубеното съкровище в храма на неоткриваемия град. Но там ще намерим и още нещо, когато гутангите ни открият и ние едва ще успеем да се доберем до въздушния кораб. И точно когато ще решим, че сме в безопасност, ще разберем колко опасни войници са гутангите и най-вече тяхната въздушна флота. Вашата помощ ще бъде добре дошла. Гледахте В крепостта на магьосника. Епизод от серийния анимационен филм Приключенията на мечето Ръкспин, представен от Диема Плюс. Превод Йорданка Василева. Ролите озвучиха артистите Таня Димитрова, Любомир Младенов, Красимир Коцопаров, Илиан Пенев. Тон режисьор Димитър Кръстев.